Хайде, Марти днес има рожден ден и ще ни каже няколко стихотворения. Биля, що съм, искаш нещо ти дам. Нещо ти. Нати. Нати, думча гълъж, пълташ. Така. Чакай, не ме целувай. Другото за мама. Мила моя мамо, сладка табишка, как кажа, мамо, колко те обичам. Ела тук до влакчето, мама. Цели нощи заля, ти ме си бъдала, тази топла сталя, беше си пела. Добре, иди нататък, че са мама те снима да си имаш спомен, мамо, като пораснеш. Я ми кажи, баба иде. Аз я чух. Аз се чух и набързо се бой. Нещо. Нещо да ми даде, може ли си? Но дали ще се? Дали сте се ли дали? В джоба? Джоба, бабо, уша, Крие? крие жута кош. Ще си хапне? Си куша, само кой слушка. Добре. А сега ще ми преброиш ли, мамо, до 10? На български и на английски. Ще ми преброиш ли? Ти на колко годинки ставаш днес, мамо? На 3, на 4. Я да видим сега. На Марти стаята е украсена с Мики Маус. Да. И тук има друг Мики Маус. Да, и тук. И тук на лампичката има един Мики Маус. И там. Да, мамо. И там. И там. Ти ще ходиш ли на градина, мамо? Да, такито си имам. Няма. Мама не е готова още да я снимаш. Чакай да снимаме буквичките. Мамо да снимам. Така мамо да снимам боже. Happy birthday на Марти. Мама ще ходи сега в банята и после ще се снимаме, мамо. С тортата, като дойдат гостите, ще се снимаме с тях. Да. Има подарък мозайка, Марти. Да, Един конструктор. да, Къщичката с Томас. да, всичко. Добре, мамо.